Да. Добро утро, колеги! Добре дошли в канал Макс Панайотов. И сега на море малко духаше вятър и реших да малко спрем с Фрида и Заргане и да половим штуки. Аз ловя почти през цяла живота тази риба и в един момент ми малко омръзна и точно сега реших, да не забравям какво е, да половим малко штуки. Днеска взех така малка кутийка с силикони и взех малко даже воблерчета и днеска наблегнем основно на малки силикончета. Много обичам риболов на силикони. Това по принцип е мой най-любимият риболов. На такива всеки рачета, така нататък. И може би, сега даже да започнем с този рак. Мисля, че този рак ще има най-много успех. Това е Keitech Crazy Flapper. И взех си още моя любима въдица за штуки, които трябва да се направи още ревю. Това е Graphite Leader Silverado. Взех още моя стара макара Twin Power 3000. Вече забравя кола последния път лових с нея, но пак трябва да се разходям. Добре. Сега сложих много малки силикончета, почти безтегловни и трябва да малко се разходим и малко да опитаме да хванем штука. Дали хванем нещо, ще се разберем. Так, добре, още веднъж погледаме в кутия. Това е наша кутия. Малко взех лепило за силикона, защото тези силикони доста са кесат. Но понеже доста ловят риба. Такива моменти даже има. Кога трябва да спасяваш силикон? С тези рачета може би и да я започнем. Воблера за всеки случай. Рак. Това е мой любимият рак. Crazy Flapper от Keitech. И са сложили 2 грама такава като кука и глава и още блесна всичко в едно от Duo. Много го харесвам. Много хубаво всичко е направено. И за тези хора, които за първи път ползват Crazy Flapper, това трябва да помните. Има един мой колега, който му препоръчах да вземе този силикон. Вика, Макс, почти нищо не ловя. И аз го взех ръка и гледам, че тук тези опашчици не е кесане. Да не забравяте, че трябва това всичко са кеса преди са ползва. Тези крачета трябва да бачкат така. Те вика, нищо не ловя. Сигурно нищо не ловя. Откъде започнем? Откъде да започнем? Много интересни тук условия. Малко тежки за риболов. Но много интересни. Даже мисля, че такива местенца могат да държат рибата. И смятай какво там правят рибите. И точно в тези храсти. И се откачи. Това била риба. Да. Штука. Точно така се хващат рибите. Точно сега е хванал хубава рибичка, ударя на раче. Така, почти като на бас. Я хванала, дърпам по малко риба, много топла. Това значи, че вода е много топла. Айде я пускаме. Хубаво, да продължаваме. Много хубаво било. Тръсно се засече. Така, смятай. Хубава штукичка, хайде. Имаме първа риба, който хваната от тези храсти.
Така че офсетна кука винаги най-добър начин. Защо можете да хвърляте и хващате риба в такива храсте. Никога, на такива, особено на диви водоеми, никога не трябва да минавате места, където е храсте, където е тежко за хвърляне. Винаги такива места държат рибата. Трябва да имате такава стегната водица, хубаво влакно, много добра кука и хубав силикон. И всичко ви върви. Хайде да продължавам, може хванем още нека риба. Сега наше основно оръжието е смяна на позиции, смяна на точките. Не ми хареса как тук изглежда. Хайде да се преместим малко. Тази локва ми, този място ми харесва доста. Опа! Ей, бас! Бас! На камера да попадна. Смятай колко малки бащи. Дай ми уста, дай да ти закача за уста. Смятай каква хубава рибка. Топ, ще се направя снимка. Добре. Точно за сега всичко е много добре. Там ким. Лошо. Скисла си примамка. Тая трива, не знам как на български това е нарече, с които ресте в вода. Много твърде, много добре съдържа вода. Не можеш да извадиш. И даже офсетна кука се закача време от времето. Трябва да привръзваме още веднъж. Но, такава цена за риболов в храстите, в джунглите. Набързо хвозил. Трябва да применим някаква друга стратегия. Класика Easy Shiner. Ще потърсим 2 грама глава. Така. Това е 2 грама дропшот. Тук може би всички активните штуки вече хванати. Но ние сме още вземем пасивна с много бална проводка. Тази трава, сигурен съм, че трябва да... Ага, точно така. Викам в тази трива и тук бам! Басче! Като виждате, много леки примамки. Пак вървят маленки, има хубави зубки, тая ръбка. Така. Тук штука е захапва. И тая риба захапвана от штуката. Хайде, тръгвай. Не съм очаквал доста натоварвани точки сега. Много хора вече минали през тези точки и доста тежко се лови, да ви кажа. Трябва да сменим точката, да влезем по някъде от друга ъгъл да намерим рибата, защото сега е доста тежко и няма много кълвание. Но така или иначе, трябва да продължаваме да разберем какво иска риба и на къде риба. Хайде! И всичко се бори тук. Ей, си мястото. Супер. Още отпреди такива местенца. Оба! Точно тъй. И се откачи. Не съм очаквал, че на пропадане ще ми вземе и не я закачих. Мале! Още веднъж ударя. Да, още веднъж ударя. И не се закачи.
Ей, тая е още там. Ей, три пъти и не можа я закача 3 пъти. Точно сега ми удари штука 3 пъти и 3 пъти не я закачих. Мале, и 3 пъти ми се откача. Такива монтажи имат и минуси. Имат и минуси, като виждате. Айде да премина малко на репките. Просто с офсетна кука. Без това да опитаме как ще стоят нещата. Продължим експеримента и вземам Easy Shiner с офсетна кука. Да, но няма да имаме кълвания още, но да сме сигурни, трябва да проверим. Ей, още удари. Ще е риба полудява. Тази риба полудява. Ти глупава, малка, маничка глупа. Какво правиш? 4 пъти ми кълваш, 4 пъти. Мали. Тук има мозък или не? Хайде. Нали видяхте какво се приключи? 3 пъти хвърлям, 3 пъти ме ударя и няма закачане. И на последния път викам, няма да стане, още веднъж хвърлям и промених на репката, промених на нормална офсетна кука и веднага имам удар и пак е риба. Не съм очаквал. Много цяла риба. Хайде пак. Опа! Точно тъй. Красота! Точно тъй. Точно в крака. Я видях. Спокойно. Спокойно. Много яко клевне, точно в краката. Много хубава рибка. Точно ударя там в краката. Точно в краката излезе. Пак влизаме в леки такива храсти. Добре, ще тези храсти похвърляме от тук. И тук трябва да опитам различни неща. Да, сложна работа. Така. Точно. Ай, се откачи. Точно тук в крака. Не съм очаквал даже да ми удари и не съм готов бил. Нямам толкова напрежение, нямам толкова концентрация и изпуснах рибата. Но нищо. Добре, тук имаме едно доста такова хубаво място без водорасли. Искам да опитам малко с воблер, да съберем по-голяма аудитория на штракане, на твичинг. Погледам дали се получи нещо. Сложих воблер и по ярка и по шумна примамка. Погледам дали с пауза може да се събере рибата. Да. Я накрая затвичка. С воблерче затвичках я. Точно ти, красота. Хайде я пускам.
Близък им обяд, почти 12 часа. Трудна работа. И викам трудна работа. Точно това е штуката. Силикон върви, силикон върви. Браво, браво. Има воблерни риби. А има силиконови риби. Да. Това е прекрасно било. Майсторска работа. Майсторска работа. Честно майсторска работа. Не много голяма, ами пак е много приятно да извариш от такива дива местенци. Да извариш хубава ръбка. Ами хайде да пускаме вече я. Всеки тези животинки много ми скипи. Такава се притеснявам за всяка от тях. Надявам се, че се успокои тази штука. Така натрупва малко сили и пак започна да гони малки рибки. Така или иначе, горе-долу сега се изглежда добре. И така, не знам дали ще тръгнем на другия язовир, дали ще обикалим тук на някакви моменти. Този раче в този монтаж е просто топ. Раче KT Crazy Flapper. Така, какво ви кажа? Не знам дали тръгнем, дали още хванем риба, дали ми се лови още. Но благодаря за гледането. Ако видео било интересно, забавно за вас, надявам се, може би са научили някакви нови неща за штуки. Слагайте лайка, абонирайте се за канал. И ваша подкрепа е много важна. И така, с вас беше Макс. До нови срещи на всички. Мир на света. Хайде! Животно. Ами не е много малък. Айде с розанте.